Представи се. Казвам се Георги Янков. Аз съм Явор Печев. Къде работиш? Агенция за недвижими имоти Primo Plus, инвестиционна компания Инвестия. Работя в имотека. А сега представи другия. Готин човек, колега, човек, който прави много за пазара. Жоро Янков е страхотен професионалист и вече доктор в образователно-научна степен. Защо стана брокер? Без да искам. Първо бях преводач. Баща ми ме накара. Как оцеля? Сигурно продължава оцеляването, но това е с много сърце, много любов и много свършена работа. Силен екип и с силен ментор. Какво искат брокерите? Какво трябва да искат според мен е да учат много, а какво искат, за съжаление повечето от тях искат комисионни. Сигурен бизнес и добри лидери. Как се води успешен екип? С много комуникация в дълбочина с всеки един член на екипа и с това да поставиш интересите на твоите колеги пред твоите собствени интереси. С отдаденост, жертвоготовност и ясна посока. Кой? Мъжът или жената е по-добър търговец? В момента, последните години, започвам да изравнявам резултата. В един случай жените, в друг случай мъжете. Общо този, който постига по-добра успеваемост в преговорите. Кой е най-добрият съвет, който си получавал? Не бих казал, че мога да ги деля на добри и на лоши. Да не спирам да се предизвиквам. А кой е най-лошият? Не ги разделям на добри и на лоши, взимам всичко от всеки. Да изчакам. Какво е общото между спорта и бизнеса? По-скоро въпрос трябва да бъде има ли някаква разлика. Дисциплината и постоянните тренировки. Ако можеше да промениш едно нещо в бизнеса с недвижими имоти, какво щеше да е то? Но за едно нещо не бих се наел с нищо, защото то няма да има толкова голям импакт, който бих искал да постигна. Да осигурим електрически автомобили на всички брокери, така че да могат да паркират свободно в синя и зелена зона, а пък и по-екофрендли. Участваш в Брокер Блиц, защото? Защото харесвам Мария Арабаджиева като професионалист и като човек. Мария е много настоятелна и писа 5 пъти преди да се съглася. Кога ще се спука балонът? Кой казва, че има балон? Балона се пука всяка вечер, надува се всяка сутрин и така до пълно щастие.